Това е гъбата на дълголетието. Ако днес си смазан от умора, безсъние, стрес, паника, атаки, високо кръвно, означава, че тялото се предава. Имаш два варианта. Единият е да продължиш да се мъчиш ден след ден с всичко това, или да вземеш тайното оръжие, което е гъбата рейш. Тя е подходяща за безсъние, умора, стрес, паника, атаки, депресивни състояния, омазнен черен дроб, холестерол, токсини в кръвоносната система, подсилва имунитета, справя се с безсъние, връща енергията, бори се с проблемите, които имаме. Тя е едно малко чудо на природата. Подходяща е за инсулинова резистентност, диабет, високо кръвно и хора, които имат кисти, миоми или ракови заболявания. Тя е позната в Древен Китай и Япония като гъбата на безсмъртието. Имам и нещо специално за вас. Само сега е на уникална промо цена. Побързай, разграбва се като топъл хляб. Не останаха много бройки. Ако искаш и ти да се възползваш от нея, напиши ми в коментари Рейши и аз ще се свържа с теб, за да ти разкажа как можеш да се възползваш от гъбата на дълголетието.